Долината на тракийските царе – място познато за всеки българин. Място известно и за чужденците, които все по-често идват, за да я видят. Долината на царете и долината на тракийските царе – две места, които са близки по име, но отстоящи на няколко хиляди километра. Първата и по-известна досега е в Египет, втората по време и не по-малко интересна е в България. До град Казанлък, известен и със своите рози, розово масло и хубави жени. Преди повече от 2500 години тук владеели траките. Техните жреци и царе оставили в земите ни спомените за един велик народ, който можел да владее света, ако се подчинявал на един водач. Това разбрал още Херодот, бащата на историята, преди 2500 години. От всички хора най-голям е тракийския народ, разбира се, след индийците. И ако ги управляваше един човек и бяха единодушни, биха били непобедими и далеч най-силни от всички народи, по мое мнение. Но това е непреодолимо и невъзможно за тях и никога няма да стане. Когато се каже Казанлък, може би първите две асоциации, свързани с името на града, това са розите и тракийските владетели. Факт е, че в Казанлъшката котловина са открити едни от най-изящните и монументални паметници на тракийската надгробна архитектура. От територията на България са известни и се смята, че са натрупани около 40 000 могилни насипа, те са дело на човешка ръка, за периода от началото на трето хилядолетие преди новата ера до 4 век след новата ера. Само в Казанлъшката котловина се приема, че броят на могилните насипи е около 1500. От тях в около 20 са разкрити паметници, които са свързани с тракийските погребални обичаи и ритуали и в частност с погребенията на представители на тракийската аристокрация. На тази карта всъщност нашите посетители на музея имат възможност да се запознаят с разположението на една от столиците на древните траки. Това е градът Севтополис, който е бил в центъра на Казанлъшката котловина и по-настоящем се намира на дъното на язовир Копринка. И около него може да се види гъстотата на разположение на тракийски надгробни могили, в които са разкрити монументални съоръжения. Човекът разкрил най-много от тайните на траките под Балкана вече не е сред нас. Археологът Георги Китов. Но откритията му направиха България още по-известна по света и привлякоха в долината на царете край Казанлък любители на историята от цял свят. Намираме се в залата Трезор на Исторически музей Искра, където са представени част от великолепните находки, открити от експедицията на покойния доктор Китов през есента на 2004 година, когато не само в България, но и в общоевропейски и световен мащаб бяха локализирани едни от най-прекрасните образци на тракийското наследство. Виждаме златният венец, който е открит в могилата Голяма Косматка. Той е един от малкото оригинали, които представят златни венци от това време с изобразени жълъди. Това е символичен дъбов венец. Всеки посетител ще се убеди в майсторството на тракийските златари и в изключителното качество на изработката. Може да се представите, че за близо 2500 години той е запазен така съвършено. Най-известните находки от долината сега са златната маска, за която се предполага, че е на тракийския цар Терес, златния венец и бронзовата глава портрет на владетеля Севт III. Украшени от благородни метали, ритуални чаши и съдове за вино. Но в началото траките станали известни със своите фрески. Ние се намираме в копието на тракийската гробница, което е изградено 1974 година в мащаб 1:1 с оригинала, с цел запазване на стенописите там, тъй като има климатична инсталация за поддържане на постоянна температура и влажност на въздуха.
Тракийската гробница бива ограбена още в древността, затова намерените артефакти са много малко. Изложени са в двете витрини тук в копието. Долу е показано малкото злато, за което се предполага, че е служило като декорация по дрехите на погребаните, заедно с сребърна каничка с златен отков, която е намерена в могилния насип, е реставрирана. Това е малка семейна гробница. Богатството са нейните стенописи, които и до днес остават единствените изцяло разкриващи живота, обичаите, вярванията на траките, поради което това е първия български обект, включен в листата на ЮНЕСКО. Датировката на гробницата е първата половина на 3 век преди новата ера или преди 2300 години. На купола стенописите изобразяват една погребална церемония. Както вече споменах, траките не са вярвали в смъртта, в живота след смъртта. Считали са, че той е много по-добър от земния. Затова според древногръцкия историк Херодот, когато някой се раждал, те плачели. Когато пък умирал, се радвали. И ако както в случая се отнасяло за тракийски владетел, при неговата смърт организирали 3-дневни церемонии. Първия ден колели жертвени животни, втория ден организирали състезание с колесници и единоборство, което е показано в малкия фриз, и третия ден това е погребалното угощение, което виждате. Съответно, владетеля бива погребан с любимата съпруга, с всички дарове, ценности, предмети, които е ползвал при живе и които ще са му необходими за по-добрия свят, който траките са вярвали, че съществува след смъртта. Тук техниката, която е използвана при изографисването на гробницата, е мокро фреско, което ще рече, че върху мокра мазилка се нанасят пигменти смесени с вода. Мокрото фреско възниква още в микенската култура, тъй като там има много запазени стенописи в храмове и дворци на повече от 3000 години. Тази технология като цяло е трудна, тъй като изисква голямо майсторство и ясна концепция на самия художник за картината, която иска да получи. Разкритите могили в Казанлъшко имат нещо общо. Това са надгробни паметници, които са построени по идентичен начин. Траките спазвали традициите за издигането на могилите, независимо колко били големи и за какво се използвали първоначално. Това е макет на гробницата, открита в могилата Голяма Арсеналка. Благодарение на него нашите посетители могат да се запознаят с особеностите в устройството на една тракийска гробница. В повечето случаи траките използват като строителен материал гранит. Той е изключително твърда скала, трудно се обработва, но за сметка на това е много устойчива във времето. Обикновено тези части от гробницата, които са били видими в древността, траките са полагали основна грижа, за да бъдат добре обработени. Поради тази причина фасадите на съоръженията са идеално гладки. Обикновено след фасадата са следвали няколко помещения, разположени амфиладно. Най-често плановите решения за тях са камерите да бъдат или квадратни, или правоъгълни по план. Обикновено последната камера, която се приема за погребална, е кръгла. По отношение на покритията, за правоъгълните и квадратните камери, покритието може да бъде плоско, двускатно или така нареченият полуцилиндричен свод, а съответно за кръглите камери, по обясними причини, покритието е куполно. Много често в последната камера, част от интериора, е така нареченото погребално ложе. Това е мястото, върху което се полагат тлените останки на починалия и обикновено около него в близост са били полагани гробните дарове. Благодарение на макета посетителите могат да се запознаят и с начина, по който се изгражда, тъй като конструкцията гробно съоръжение могила е едно цяло. Непосредствено над гробницата винаги първият пласт, който е покривал, е от речни ломени камъни, обикновено с кухини между тях. Това е така наречената каменна риза или каменен кожух. Целта на този пласт е от една страна добре да отводнява и да прави добър дренаж, така че да не се задържа влага в близост до съоръжението, а другата цел е равномерно да се разпредели тежестта на могилният насип, който е бил полаган непосредствено над него. Най-известната в момента надгробна могила е Голяма косматка до град Шипка. Своята популярност тя добива през септември 2004 година, когато се разбира, че вътре има съхранено през вековете погребение на тракийски владетел. Намираме се в гробница на Сефт III в могила Голяма косматка. Гробницата е открита
2004 година от доктор Китов и неговия колектив Темп. Археолозите започват да копаят в тази посока от юг на север и първото нещо, което откриват случайно, е бронзовата глава, която е открита точно тук на това място. Цялата била е на самата земя разположена и цялата е била оградена в камъни, за да не падне главата, когато траките са затрупвали могилата. Впоследствие се разбира, че това е изображението на един известен владетел, казва се Сефт III, който е бил по тези земи, живял и царувал в края на 4 век, началото на 3 век преди новата ера. Това доказано ли е, че точно Сефт, това е самия Да, Сефт? основното доказателство, с което разполагат археолозите, след като са проучили всички предмети, които са открити в последната камера, върху 3 от предметите е изписано на старогръцки името на този владетел. Тук може да го видите върху снимките. Това е името на владетеля на старогръцки. Намира се върху 3 от артефактите, които са открити тук, върху шлема и върху дръжката на сребърната каничка и върху фиалата. И се приема за основното доказателство, че гробницата е за този владетел. Буквално приведено означава на Сефт. Ритуално разхвърляните лични вещи на владетеля са сякаш случайно оставени в гробната камера. Но учените доказват, че всичко в запечатаното преди 2400 години помещение е на строго определено от традицията място. Това са неговите лични вещи, които са го съпровождали по време на земния му път. Това е златния венец с дъбови листенца и жълъди, защото дъбовото дърво е символ на царската мощ. Златната чаша с двете дръжки нарича се киликс, ритуална чаша за пиене на вино. Тези предмети, плочките, правоъгълните с релеф на тракийски войн най-вероятно са служили за украса на кожаната ризница на владетеля. Предмет във вид на мида, той е уникален, сребърен, отвътре е позлатен, вероятно е служил за бижутерийна кутия за съхранение на пръстена печат на това племе. Двата сребърни съда, чашката и каничката, нали казахме вече, че върху тях е изписано името на Сефт, шлема е бронзов, с много красива изящна украса на бог Хермес, бога на пътищата и съобщенията. Той е направен от сребро с позлата, с което се показва, че траките са възприемали своя вожд като върховен вожд и върховен жрец. Крилата на мраморната врата в предверието на гробницата също имат определена символика. Сега те са реставрирани, след като са били начупени на по 7 части и взидани при запечатването на гробницата. Източната част е била отцветена в червено и на нея има образ на Хелиос, символ на възраждащото слънце. На западната, освен черна основа, има и образ на Горгона Медуза, символ на нощта и смъртта. Именно тази част е била оставена в ритуалната гробна камера. Кое ви е най-интересно, като дойдохте да видите? Както вие сам може да видите, има доста интересни неща, които показват българската култура и традиция от много години насам. И смятам, че всяко нещо тук, дори и най-малките монети, които са намерени, са доста ценни и показват нашата история. Откъде дойдохте, за да видите тези могили? От София, естествено. Кое ви беше интересно? Какво ви впечатли? Какво да ви кажа? Особено така впечатляващо е самия гроб, където е погребан този неизвестен воин. И другото, което е двете врати, които са изключителна изработка за мен в тия времена. Това са някъде 5 век преди Христа. Много впечатляващо е. На туристите, които пристигат от север в долината през Шипченския проход или са поели нагоре през планината, ще предложим, след като са видели могилите, да спрат в град Шипка. Тук се намира храм-паметника Рождество Христово, изграден за да напомня за загиналите руски войни и български опълченци при сраженията на Шипка и Шейново за освобождението на България. Величествената църква има крипта,
в която се съхраняват кости на загиналите при боевете и със златни букви са изсечени военните части и имена на 18 491 души, паднали в сраженията. Църквата е открита през 1902 година в присъствието на българския цар Фердинанд и от великия руски княз Николай Николаевич младши. Монументалният храм е изграден с доброволни средства, събрани в Русия, и за да се издигне бил нужен указ и раде от турския султан, което било подписано през 1883 година. Кубетата на църквата са позлатени, както и иконостаса. В изписването й са участвали известни имена в руската и българска живопис – Антон Митов и Николай Ростовцев, а иконите са създадени от светогорски монаси. От юг, от километри могат да се видят позлатените кубета и да се чуе звъна на 17-те камбани. Могилите обаче са най-често посещаваните паметници от туристите в долината и то през цялата година. Освен, че са близо разположени една до друга, те показват и различни страни от майсторството на тракийските архитекти, художници занаятчии през вековете. Храмът в могилата Оструша е интересен със своя саркофаг. Съоръжението под могилата е разкрито през 1993 година. Отново от екипа на Георги Китов и представлява гробнично-култов комплекс на площ 100 квадратни метра. Той е уникален и единствен в страната като план и е втори по големина след храма от Старосел. Състои се от 6 помещения, едно от които е саркофагоподобна камера. Пред комплекса е разкрито ритуално струпване на множество натрошени керамични съдове и архитектурни детайли. Самата касета, която се намира тук в таванската част, до сега не е намерено такова подобно на нея. Имаме 38 квадрата на брой, като в центъра имаме, разбира се, диска, символизиращ слънцето, върховенството пред раките, ромб, както и триъгълници с рисунки растителни и животински, както и следващите квадрати, които са предполагат, че са били хора от семейството на самия владетел. Ти говори за тавана, но това помещение аз не виждам да е сглобявано по някакъв начин. Така, монолитно помещение, 2 гранитни блока, като долната част се предполага в началото да е била някъде около 60 тона. Вчера съм, че тежи около 40 тона в момента, покривната конструкция около 14-15 тона. Гранитни блокове, донесени от 25 км южно от тук. Гробницата няколко пъти е била ограбвана. Имало е доказателства за 4 век от новата ера, поради монетите, които са били намерени тук. Монети с лика на Константин Велики, бронзови, затова се слага датировката 4 век от новата ера. Като тук в горната част... 4 век казваш, обаче 4 век е ограбена. Да, точно така. Самата гробница е построена 4 век, края на 5, началото на 4 век преди Христа. Като в началото си не е била предназначена за гробница. Гробница става след като владетел е бил положен тук след смъртта му. Сред портретите най-добре са запазени изображения на жена, предадена реалистично. Тук е и образа на владетеля, а централният кръг е бил покрит с златен варак. При разкопките са открити останки от великолепен нагръдник към бронята, носен от владетеля и конска амуниция. Наблизо се намира и светицата. Така наричат могилата, в която археологическа експедиция открива нещо невиждано до тогава в България. Предполага се, че това е гробът на друг тракийски цар – Терес. Той владел тези земи през 5 век преди новата ера. В гроба е намерена първата златна маска на територията на днешна България. На това място е открито погребение от 5 век преди Христа. Тук е бил погребан тракийски цар с златна маска. Тя е уникална сред другите открити на Балканския полуостров, тъй като е най-тежка. Тежи 673 грама. Отново тук за първи път е доказано, че траките са разчленявали ритуално телата на 7 части. В гроба са открити отделни късове от тялото.
главата се е замествала от маската. Тази златна маска е различна от другите намерени на Балканския полуостров. Освен, че е по-масивна, тя се е използвала при живе от царя. Това не е само маска, а фиала, от която се е пиело гъсто тракийско вино, убеден е археологът Георги Китов. Всяка могила в долината на царете край Казанлък е интересна или с архитектурата си, или с детайлите, с украсата си. Освен местата, които обходихме, само на няколко километра една от друга са събрани още Хелвеция, могилата с грифоните, Шушманец, Сашова могила. Изумителни са гранитното ложе и архитектурните детайли в грифоните. Необичайният ключов камък като слънчев диск. Трислойната бяла мазилка в Хелвеция и врата, която още работи. Посетителите няма да могат да видят столицата на Одрийското царство Севтополис. Преди 60 години държавата, подпомагана от ентусиазма на бригадири от цяла Европа, изградила язовир Копринка. Водите му погълнали древния град и сега можем да видим само чертежите от разкопките и проекта за уникална туристическа атракция във водите на язовира. Но траките в древността са били известни не само с начина, по който погребвали своите близки. Тяхната слава на бойните поля се носила в устните предания на съседните народи и била описана още в първите писмени източници. В нашия музей има интересни паметници, които са свързани с военната слава на траките. Както знаете, в античността те са били едни от най-добрите войни. Тук в залите и в експозиционните витрини могат да се видят така наречените камбановидни бронзови брони. Ето тук можете да видите бронята от Търничене. На тези макети в близост има една по-развита форма, при която вече се използват два различни метала за изработка на тези брони – желязо и бронз. Желязото е било поставено в така най-уязвимите части, където тялото на воина трябва да бъде добре защитено. Освен тези биметални брони, които идеално са покривали и защитавали телата на войните, както забелязвате, те имат и пластична украса. Тук отзад стилизирано се представят мускулите на гърба, а отпред са представени така наречените кетоси. Това са морски чудовища, които също са украсявали гръдната част на бронята. Ето тук виждате, че така пластично е представена и диафрагмата. Главите на тракийските войни са защитавани с шлемове. В случая тук можете да видите пример за така нареченият тракийски тип шлем, с тази много характерна калот, която се вижда, извивката отгоре на върха на шлема. В тази витрина можете да се запознаете и с част от нападателното въоръжение на траките. Виждате върховете на копия, които основно се изработват от желязо. Върховете за стрели са били изработвани от бронз. Много характерен тракийски меч е ето този с извитата част на тялото. Той е бил основно с промушваща или пореща функция. Това е така наречената тракийска махайра. Тракийските наемници са им били заплащани двойна надница спрямо надницата на всички останали войни, което доказва още веднъж мисля колко ценени са били като войни в античността. За всички, които са дошли край Казанлък и имат повече от един ден, препоръчваме да се качат до мегалитния комплекс край Бузовград. На високото място са се извършвали мистични ритуали, още преди в долината да бъдат издигнати могилите. Предците на траките на това място посрещали своя върховен бог. На 30 минути пеш от село Бузовград край Казанлък се намира мегалитен комплекс. Той е разкрит от професор Александър Фол. Учените смятат, че преди 3800 години древните хора са извършвали наблюдение на Слънцето на това място. Мястото е посочено от покойния световно известен траколог Александър Фол като Западната слънчева врата. А според съпругата му, професор Валерия Фол, паметника е създаден от човека в чест на бога Слънце. Това е археастрономически обект, чрез който траките са наблюдавали залеза на Слънцето и след изпълнение на древна обредност са вярвали, че преминават в царството на мъртвите. Местните хора вече са запознати с тайните на мегалита. Древните ударици и доколкото знам, отстоянието от Косматка на мегалита и на Севтополис е едно и също.
Еднакво е разстоянието между тези три светилища. Значи има нещо. Да, има. Но какво е, никой не знае. Древните траки са брояли, летоброенето започвало 22 юни. Не както ни в новата година. Така. Значи извършват ритуали тук. Да. А на 22 септември, просто вече за 3-4 години стана традиция да се прави празник на плодородието. Всички села от околността, Горно Черковище, Средногорово, Розово, Копринка, Бузовград се събират тук. Правят много хубав ритуал с хубави погачи, с почерпка с вино. Тази година мегалита край Бузовград беше обявен за природна забележителност. Дали е западна порта на Слънцето или просто природно образование, използвано от траките, специалистите ще уточнят. А до тогава всеки ентусиаст може да извършва мистерии на място. Долината на тракийските царе още крие голяма част от своите тайни. Откритите досега могили и столицата Севтополис дават представа за живота на траките преди хиляди години в сърцето на България. Ако искате да усетите духа на най-големия народ след индийския, някой ден ще трябва да се изправите пред тракийските могили, да отпиете от местното вино, да усетите мистерията на долината на царете, преди да тръгнете към следващото си пътешествие.